Честито отличие, доктор Пашов. Какво означава тази награда за вас? Благодаря много. Означава признание за целият труд, който е положен през последната година. Усилията, които съм положил и жертвите, също вниманието, от което съм лишил семейството си, приятелката ми и всички останали, за да мога да стигна до тук. Има ли някой конкретен човек, на когото бихте благодарили за този успех? О, да. Както обичам да казвам на колегите, с които работя, моята специалност не е индивидуален спорт. И има доста хора, на които трябва да благодаря. Един от, може би, човека, който е ментор за мен, който дължа доста, доктор Павел Панов, доктор Венцеслав Станков, който ми помага. Няма как да не благодаря на доктор Софиян Ряхи. Просто доста са хората, с които имам късмета да работя през последните години. И както ви казах, хирургията не е индивидуален спорт и успеха, който съм постигнал тази година, се дължи на всички тях. Не е само мой.